Скъпи съотечественици, където и да се намирате, тук на площада, у дома или някъде в странство, честито присъединяване на България към Европейския съюз! Днес се сбъдна една мечта. Мечта на поколения българи, които винаги са искали да живеят заедно с европейските свободни, демократични народи в мир и благоденствие. Честито на всички! Ние показахме през тези 15 години, че когато сме заедно, можем да сбъдваме нашите мечти. Ние доказахме и на европейците, и на нас самите, че умеем, когато сме сплотени, когато се трудим, когато сме упорити. И днес имаме всички основания да се гордеем с нашето минало, с нашата култура, с нашата азбука и с това, което България носи в Европейския съюз. Носим нашата способност бързо да се развиваме, да се адаптираме към промените и да показваме, че българите могат. Убеден съм, че и в Европейския съюз ще бъдем по-успешни и ще се обединим в името на нашите общи цели. И днес, скъпи сънародници, искам да благодаря на всички, които помнят за нашите сестри в Либия. Ние няма да се откажем да работим за тяхното завръщане у дома живи и здрави. И съм сигурен, че ще има нови празненства заедно с тях. Искам да пожелая на всички вас много здраве, щастие и много обич през 2007 година. Честита Нова година!